Здравейте хора, аз съм Наско, а вие сте с Nasco's Adventures. Днес ще ви покажа моите такъми за риболов на пастървана пувка и накрая на видеото ще ви покажа рецептата за приготвянето на пастървата на фурната. Преди да започнем с видеото ви призовавам да оставите по един лайк, да се абонирате за канала и да пишете в коментарите дали това видео е било полезно. А сега, нека започваме. И ето хора, какво представлява самия монтаж. Първо основната линия ми е 0,18 влакна за риболов на мач. После имаме един ограничител. После пувка 4 грама използвам аз лично за пастърва, която е свързана с подвижна карабинка, която стига ето до тук, където основната линия е свързана с повода, с пак карабинка и микровирбел. После продължаваме тук горе-долу 10 см. И сме си вързали една оливета, подвижна. После стигаме тук, докъдето самият повод е вързан с един микровирбел. И самият повод, ето го, около 20 см, който е 0,12, а пък основната линия, както казах вече, е 0,18. Куката, ето е куката за пастърва, става и за по-малки риби като костур. Но основно използвам за пастърва, това е кука 12 номер. Значи ето това е перфектният монтаж за риболов на пувка на пастърва. Значи повтаряме набързо. Основно влакно 0,18 потълващо за риболов на мач, ограничител, пувка, тук свързващото за повода. Продължаваме с 10 см от основната линия за подвижната оливета. Микровирбел свързва повода, който е 20 см, 0,12. Това е най-добрият монтаж лично за мен за риболов на пувка на пастърва. А сега нека продължим, като сега ще ви покажа няколко снимки. Общо хора, хванах 3 риби, като всички се извадиха на този монтаж. И сега е време да ви покажа как да си приготвите една. Сега нека преминем към вкусяването на рибата. Сега е време за вкусяването, малко зехтинче, поливаме рибката. Като предварително също сме сложили и отдолу, намазваме хубаво, слагаме и вътре. Желателно повече, да се изпече много хубаво. Сега взимаме сол и осоляваме пак стабилно. Почваме да мъжа. От другата страна също желателно, като се слага и вътре естествено. Значи една от най-добрите части, според мен, най-задължителните, е да се сложи червен пипер, защото придава един много особен и приятен вкус на рибата. Аз го слагам лично навсякъде, намазвам цялата риба и вътре дори, защото много обичам. Както така, но също така може и отдолу да се сложи естествено. Ето да. И като за финал, ето я, перфектно. За финал слагаме лимончета, които сме ги измили предварително. Както виждате, между другото, рибата е без глава на пастървата, като това е лично мое предпочитание и няма значение. Изкормвате предварително, вкусявате я така и сега е време за печене. Слагаме рибата да се пече. И продължаваме. Хора, ето как се получи пастървата. Значи визуално е супер. Сега нека я пробваме. Така хора, сега нека пробваме пастървата. Ето го месецето, само да кажа, че се рони изключително много, което е, смятайте колко е крехка рибата. Сега пробваме след 3, 2, 1. Вау! Вау!
уникална. Просто уникална. Много пастила съм ял през живота си. Тая рецепта за пръв път я изпробвам. Но смело мога да кажа, използвайте само тази рецепта. По-вкусна пастила през живота си не съм ял. Наистина. Хора, дори котото уважи рибката. Много му харесва и на него. Да. Хора, това беше видеото. Наистина ви съветвам да пробвате тази рецепта, защото е уникална. Това беше видеото, хора. Не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала. От мен, чао!